90 AD Чирльз Эну Кампезе Дэмпер. Хуав Дэмпер, ну, лучше плив. Изработана металл пласт и металл и пластмасса. Два. Джантите за пластмасса. Парапетите са от пластмаса, огледалата са от пластмаса, кабината е от пластмаса, муцуната и шасито са метални, шинжирите са метални, самославния кож е метален, капака е и хитравличния капак, който е свързан с тия синжирли са метални. Това му е метално. Аз пухая е изработен от пластмаса. И това мога да кажа за него. А то е дъмпер. Надусам.